И така, това ден продължава отново на политическа тематика, но от Европейския парламент се приземяваме тук в България, защото ще имаме избори за 50-тият парламент. Александър Симичев, доктор Александър Симичев е тук при мен, кандидат за депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, доктор Симичев, радвам се да ви видим. Благодаря ви, много ми е приятно за поканата. Благодаря. Как сте в предизборна вече официална кампания? Ами, то стана почти вече рутинно за трета. Три години съм в политиката и вече шести парламент кандидатствам. То е една центрофуга, с която човек започва да свиква. Но ако няма нещо, което да му държи посоката, е много вероятно да реши да се откаже. Аз на няколко пъти разсъждавах по този начин, но факта, че имам деца и внуци, ме кара да поддържам тази посока, защото това, което виждам, е, че поради конфликта в Украина, ситуацията, геополитическата ситуация в Европа се поляризира силно. Няма среден път. Или сме в едната посока, или сме в другата посока. Не може да правим това, което Тодор Живков едно време правеше. Да се снишиме и да чакаме да мине бурята. Защото ако не вземеме решение на къде отиваме, ще отидеме в другата посока. И поради тази причина е изключително важно хората добре да си помислят дали да гласуват или не, защото ако не гласуват, те пак избират. Хората според избирателната активност, наблюдаваме и правят този извод, са разочаровани. Също така, както с вас сме си говорили, между другото, в същото това студио, само че в старата ни сграда, няма да го забравя, да. Може би втория път, когато бяхте кандидат за депутат, имахте колебания и тогава бяхте в онзи буферен период, в който се чудихте дали да предприемете отново да влезете в надпреварата. Направихте го, сега отново го правите. Ако човек самишленици избере, имате ли? Да, и то интересното е, че имам самишленици не само в партийната структура, към която принадлежа, а в целият парламент. Един от големите успехи от последните няколко месеца беше приемането на здравна стратегия до 2030 година. Тя първоначално беше отхвърлена от колегите в парламентарната здравна комисия, но с търпение, с консенсус, с разум, и с това, че говориме помежду си с мисъл за напред, на практика успяхме да приемем стратегията за 2030. Всички политически формации или поне се обединихте в това отношение? Голямата част я подкрепиха. Имаше такива, които не я подкрепиха по принцип, което е ужасно. Защото вместо да говорят за детайли, да допринесат към нея, те я отхвърлиха априорно. Това беше нещото, което ми остава лек вкус в устата, който не е много приятен. Не може да говориме априорно. Трябва да говориме с мисъл за бъдещето. Аз пак казвам, връщам се към това, което ме държи все още в тази центрофуга. Това е, че трябва да се грижим за нашите деца и за нашите внуци, за бъдещето на България, защото ако ние не мислиме за това как ще живеят те в следващите 20 или 30 години, ние нямаме място. Разбрах. Връщам ви обаче към един друг момент, който да даде повод и на нас, журналистите, да задаваме въпроси, но и вероятно на политиците да си задават въпроси. Вие неминуемо първо сте лекар, но със сигурност вече хората ви възприемат и като политик. Няма как иначе. Като депутат, професор Хинков подаде си оставката. Припомням за нашите зрители, беше здравен министър в правителството на Продължаваме промяната Демократична България с подкрепата на ГЕРБ и на ДПС също. И неговия мотив тогава беше, че не усеща политическа подкрепа, няма политическа подкрепа. Замислихте ли се тогава, зададохте ли вие въпроси на вашите колеги в групата, на съпредседателите на формациите, които съставляват коалицията? Знаете ли, беше много интересно това, което чухме от Европарламента преди малко. Подкрепа не е само партийната подкрепа на твоята организация. Партийната подкрепа е от всички партии, които са в парламента, за да може да се направи ефективна политическа промяна. С 63 депутати имаме определена мощност вътре в парламента, но за да може да се вземат решения, се изискват 121. Тоест, ние за да може да направим ефективни промени, трябва да имаме достатъчно мнозинство, с което да работим заедно с общо разбиране за това какво искаме да бъде бъдещето на България. И ако ние нямаме такова разбиране, много трудно една малка или по-голяма партия, която обаче е по-малко от половината от парламента, може да направи съществени политически промени. Въпросът е, когато, пак казвам, когато избираме след по-малко от месец, е да помислиме какво искаме да бъде бъдещето ни. Защото, пак казвам,
в този момент, към днешна дата, аз в началото, когато влизах в политиката, първо, ситуацията не беше такава и второ, не бях толкова наясно как тези избори имат огромно значение. Така че единственото, което мога да призова всички, които гледат днес, е да отидат до урните и да гласуват. Добре, ще имате възможността и на финала на разговора да отправите призив към избирателите. Преди това обаче, може би, точно две седмици са изминали от едно ваше изявление, че очаквате предизборната кампания да бъде мръсна. Оправдават ли се тези очаквания към този момент, 16 мая, мисля? Значи имаме 6 дни вече навъртени от официалната кампания. Разбира се, ако човек си направи непреднамерен така преглед на това какво се случва, ще види, че има едно доста сериозно така струпване на хулене от всички страни на една малка група хора. Това нещо се прави съвсем целенасочено. Опита да се дискредитира противника е защото противника прави нещо, което заплашва твоето политическо бъдеще. И всъщност, колкото по-интензивни са тези опити, толкова повече това показва, че това, което целим да направим, е правилният подход. Това, което искаме да направим, е да имаме равнопоставеност в политиката. И ще ви кажа нещо, което е свързано с другата ми специалност, с медицината. Нашето тяло съществува като здравословно тяло, защото имаме баланс между инг и янг. Ако нашата имунна система стане дебалансирана, в едната посока получаваме имуносупресия и болест, в другата посока свръхреакция и алергия или автоимунитет. Необходим е баланс на силите, който да може да гарантира, че ще сме здрави. Същото важи и за политиката в България. Ако ние нямаме ефективен баланс, противопоставяне на различните тези в парламента, ние ще почнем да боледуваме като общество. Изборите ще минат и ще заминат. Прогнозират вече наблюдатели, че това няма да са единствените избори за тази година. Никой не знае, да видим. Резултатите са важни и възможните конфигурации. Имаше едно не партньорство, не коалиция, сглобка, какво ли не чухме. По отношение на Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС. От трета страна, макар и не в формат управление и Движението за права и свободи. Сега обаче ужесточени сблъсъци и червени линии, които въпросът ми към вас е доколко са преодолими за конфигурация след редовните избори сега. Вижте, аз помня началото. Предсрочните парламентарни, прощавайте. Началото за мен, което беше 45-я парламент и тогава имаше много силна риторика. Тази риторика не помага, когато трябва да свършим работа след това. Същевременно обаче това, което супер много помага, както видяхме в стратегията за здравеопазване, е да има ясна крайна цел. Тази ясна крайна цел не може да бъде компонент на противопоставяне, но тя трябва да бъде там. Ние трябва да знаем за какво сме, за да вървим в тази посока. Един от големите проблеми на редица сектори в България, че ние нямаме ясна представа какво искаме да бъдем. Примерно, България какво искаме да бъдем? Аграрна страна, туристическа страна, технологична... Или трите заедно, или четирите сфери. Въпросът е, че когато има твърде много приоритети, толкова много се разпокъсваме, че малката група, която представляваме, малко над 6,5. А ясно ли са ни дори и малкото приоритети, които трябва да имаме? За съжаление, нямаме общи приоритети. Всяка групичка, както беше по време на COVID, всеки сам си преценя. Това е голям проблем. Връщам ви обаче на моя въпрос по отношение на тези червени линии, които в момента изглеждат непреодолими с оглед риториката на политическите формации. Но след изборите, ако се намираме в хайде сходна, да не кажем едно към едно картина в парламента, трябва да се намерят варианти или отиваме отново на избори. Тук въпросът ми е доколко това е грешка в начина, по който политиците водят своята кампания, политическите формации, партиите? Всяка една формация води по различен начин своята предизборна кампания. Това, което мога да кажа, е посланията, които ние използваме в момента и които смятаме, че са позитивни послания. Част от нещата са свързани с нашият ангажимент към България. Това да стане място, където хората да могат да се развиват пълноценно в рамките на това, което те могат. И ангажимента ни към по-голямото семейство. С много голям интерес слушах предишният репортаж от Европарламента, защото това видя как ние можем да бъдем част от едно по-голямо семейство. Ако го свалим едно ниво по-надолу, хората искат да дойдат в София от провинцията, защото в София има по-големи възможности.
България иска да влезе в Европейския съюз, защото Европейския съюз предлага по-големи възможности. Аз видях едно съвсем скорошно проучване на Европейски икономически форум, който показва траекторията на брутния вътрешен продукт на глава от населението за следващите 20 години. В единият случай тази траектория ни изкарва далеч пред всичко, което е по-наисток от нас. В другия случай ще останем на това ниво. Така че това е геополитическо решение, което трябва да взимаме в момента, защото то ще предопредели как ще живеят нашите деца това, и нашите внуци. Да, това, което казвате, означава ли, че след изборите, в името на постигането на приоритетите и целите, които би следвало да имаме и да сме си поставили, всяка една формация в това, което представят на избирателите по време на кампанията, в името на това те да се случат, е възможно да се управлява с... Трябва да бъде базирано на ясни приоритети, защото всъщност, за да може да се присъединим към еврозоната, ние трябва да имаме работещо правосъдие, ние трябва да имаме баланс на властите, ние трябва да имаме справедливост в нашето общество, ние трябва да имаме работещо здравеопазване, ние трябва да имаме работещо образование, защото Европа няма да ни приеме просто ей тайна, защото така е казано. Тя ще ни приеме, ако ние сме подредена страна. Защо е да приеме една разпокъсана държава, на която трябва да бъде донор? Ние трябва да бъдем част от това семейство. Както казаха и преди малко, ние живееме в един голям блок. И ако едно семейство прави неща и си отглежда животни на балкона и така нататък, това не може да бъде приемливо за останалата част от блока. Разбирате ли? Имаме нужда от това да имаме подредено общество, за да може да бъдем част от едно по-голямо семейство, което да ни води в посока, която да даде спокойност, сигурност и продължителност на това, което искаме да правим. На финал сме на нашия разговор и ми се иска да посочите сега три приоритета в здравеопазването. Може би те са част и от вашите цели, заради които продължавате да искате да сте в Народното събрание, но и което не сте успели да свършите. Това е лесно, това е лесно за здравеопазването, е много лесно, но здравеопазването е подчинено на другите приоритети, за които преди малко казах. Не може да имаме работещо здравеопазване, без да имаме справедлива правосъдна система, защото тя регулира всички останали отношения в държавата. Да. Но за здравеопазването, какво понеже конкретно? Говорите, да. Конкретно това, което трябва да стане, трябва да се намали съществено доплащането, което е тъй нареченото out of pocket или доплащането, което не е част от държавните плащания за здравеопазване. Как да се случва това? Това се случва, когато ние подредиме системата, електронизираме я в достатъчна степен, за да знаем процесите, като протичат както трябва да протичат, това да може да бъде видимо от край до край. Нещо, което е супер лесно, то вече е факт. И аз дори го показвах на няколко мои колеги и ги ангажирах те да си го направят. Едно приложение, с което ние имаме личния си здравен картон в телефона. Ние с вас го говорихме това, между другото, от кулоарите на парламента. То вече е факт. Някакъв друг казус беше. Да. В момента не мога да се сетя, защото наистина много теми минават. То вече е факт и всеки един от нас... Ефективно лекуван или... Точно ефективно така. Оперирана жена, точно която твърдеше, че е ефективно оперирана. Но освен всичко друго, има и други огромни ползи. Например, сега всеки един, когато направи някакво изследване в някакво лаборатория... Ама не го знаем, доктор Симичев. Това да, е голям проблем да има, комуникационно. Трябва да имаме национални такива информационни кампании за здравеопазването поне в 4 или 5 направления. За профилактиката, за електронизацията, за това какви са правата на пациента, за това какво може да направим, ако не сме доволни. Всичко това може Добре, да бъде направено. Дайте още две, за да затворим трите, понеже времето ни приключва. Кадровият състав е изключително важен. Трябва да има кой да работи, компетентни, смислени хора да работят вътре и те да остават да работят вътре в България и в здравеопазването. В момента много хора, които биха влезли в здравеопазването, отиват в други сектори вътре в страната или емигрират, ако са вътре в здравеопазването. Това е много неприятно и то е заради това, че здравеопазването всъщност не е приоритетно за... Къде е проблема обаче? В парите, финансирането, възнагражденията на хората или някъде и другаде? Парите са изключително база, важен. Условия на труд, парите не знам. Са изключително важен компонент, но за мен те не са решаващите. Решаващото е възможността за кариерно развитие и справедливо, а тези, които работят повече и правят по-качествена медицина, да бъдат възнаграждавани повече. Това се нарича меритокрация, т.е. тези, които наистина могат повече, да получават повече. А не да получаваш повече, защото си нечи познат или защото си някакъв партиен член или нещо от този сорт. Меритокрацията е супер важна. Това е едно от нещата, което е важно за всеки един сектор, но за здравеопазването е критично. Добре, и трети последен приоритет, понеже в три се концентрирах, вероятно имате и
повече от три приоритета. При всички положения, ако ние имаме електронизация и може да проследяваме процесите, трябва да имаме и стабилно, устойчиво, възпроизводимо управление на здравеопазването. Това, което виждаме последните няколко години, а и последния дори парламент, е едно люшкане. Поради това, че в здравеопазването има доста ресурс, различни партийни структури се опитват да го овладеят, с това правят поредната центрофуга вътре в системата и това не позволява хората, които наистина имат качества, да останат на позициите и да управляват системата. На финалната права на нашия разговор може да кажете своя номер на бюлетина и да се обърнете към избирателите. За хората, които имат желание да имаме предвидимо устойчиво европейско бъдеще, могат да гласуват с номер 14. Аз лично за моята бюлетина няма да говоря, защото хората достатъчно ме познават, а тези, които не ме познават, имат достатъчно други смислени кандидати в нашите листи. Но 14 е една цифра, с която може да гласувате за устойчиво бъдеще и за хора, които няма да изневерят на обещанията си, защото това, за което ни обвиняват в момента, че сме направили сглобка, всъщност не беше сглобка, беше прекъсване на една поредица от критични изборни процеси. А тези изборни процеси, на практика, ако ми позволите само още половин минута, в политиката има едно универсално лекарство за политиката и то се нарича избори. Но в медицината имаме едно изказване, което е, че разликата между лекарството и отровата е в дозата. Когато ние прекалиме с изборния процес, ние всъщност отблъскваме част от хората, които казват няма смисъл да гласувам, то е едно и също. И това руши демократичния процес. Благодаря ви. Тепърва ще видим какво ще покаже поредната избирателна активност. Аз лично не съм особен оптимист. Слушайки ви и вас, може би и вие не сте особен оптимист. Надявам се, че може да направим промяна и хората да гласуват повече. Тепърва ще видим. Благодаря ви, доктор Симичев. Успех ви пожелавам в предизборната надпревара. Уважаеми зрители, след малко продължаваме с политическите разговори. Останете с нас.